Братя и сестри, здравейте! Здравейте, братя и сестри! Искам да похваля Бога, нашия свят Бог, нашия велик Бог. Той направи чудеса с мене. Бях в неделя в църква в служението и имах проблеми с ръцете. Този пръст не функционираше изобщо, можех да го мръдна вечерта. Идваше огън в ръцете ми, изтръпваха ръцете ми, краката ми и имах проблем с анемия, имам това за желязо и пиех хапчета, всичко, слава на името му, всичко се изцели в мене. И как по време на служението получих такъв огън на Святия Дух, огъня, така ме опари, така се разтреперих. Просто не можех да издържа. Викам, какво става с мене? Какво е това? Викам, не мой. Трепера. Краката ми, ръцете ми, от главата до петите треперех. Обаче, слава на името му, Бог ме изцели. Отворих си ръцете по време на служението и ни топки излязаха от ръцете ми. Благодаря на Него, на Исус, на Святия Дух, на Бога. Благодаря общо. И излезе топка от ръцете ми и се освободиха от ръцете ми. Тази топка, ръцете им почнаха да играе така, да функционират, да нагоре-надолу правя пръста си, изобщо болка нямам. Слава на името му. И на краката ми една сила дойде изведнъж. Те някой път обмекваха. Сила дойде на краката ми, благодаря на името му, и кръвта ми. Имах анемия, изцери се кръвта ми, свят ми се виеше и така вчера не онзи ден пробвах, ходихме на това в парка с детето и има и такива деца въртат на парка, изобщо не ми се вие свят, слава на името му, благодаря на Исус, благодаря на Бога. Слава да бъде, Той е верен до днес, вчера и в бъдеще е верен. Слава на името му. Благодаря на Бог, че ме изцели. Слава на Бога! Слава на Бога! Искам да кажа на тия хора, дет не вярват, на невярващите, че Исус съществува. Той е изцелител. Той е благодат. С кръвта си измива и изцелява болните. Благодаря на името му. Бог ви обича и нека повярвайте, покайвайте се, и за да се спасат душите ви. Благодаря на Бога. Бог чака всяко едно сърце. Той стои пред вратите ви, за да хлопа. Той стои пред вратите ви и иска да се спасите. Амин. Амин. Бъдете благословени. Амин.